Три в едно, добре. Сега, аз ги наблюдавах Локомотив Пловдив в тези два мача. Определено, втория мач срещу Черноморец играха по-силно. И това беше равно силния мач. Добър отбор, балансиран, много добре играха в Бургас, просто нищо общо с мача с Сливен. Това е според моето мнение, това, което видях по телевизията. И така наложиха се доста убедително, но имат си и своите слаби страни. Видях силните, ще ги имам предвид, но имат своите слаби страни, които ние, разбира се, опитаме да ги използваме, за да спечелим трите точки. Момчета са готови, въпреки че влизаме в режим сряда, събота. Не е проблем, аз обичам и при като футболист и сега като треньор, нали, това не ме притеснява. Това е един игрови ритъм, мачов ритъм, така трябва да бъде. Първенствата са натоварени, имаме след това националния отбор две седмици. Националния отбор трябва да се подготви за два много важни мача, а в същото време ние тази седмица си гледаме клубното първенство. Утре в Пловдив и събота в Варна. Така че нищо не ме смущава. Готвиме се и имаме предвид този тази мачова програма. Сряда, събота или неделя, без значение. Това не ме притеснява. Момчета са готови, ще издържат. След това имаме две седмици, в които ще поработим така по-концентрирани, по-специфично в някои така области. Нали? И това е. Тоест, мен игра само един мач, съм доволен от Доджи. Как ще изглежда без Йордан Минев, в какъв смисъл? Кой ще вземе неговото място? Данчо Тодоров в случая. Аз мисля, че знаете вече и групата, която ще пътува за Пловдив. Горе-долу ми ясен състава, с който ще започна, така че две-три подробности, които ще бъдат уточнени утре на разбора. Това утре ще го разберете. Не е тайна, аз не искам да... Не, че е нещо, което няма, то е логично. Все пак всеки, който следи отбора и знаеки 18-те, които пътуват за Пловдив, много лесно може да се усети кой би играл пред Данчо, така че... Но все пак искам, имам и достатъчно време до утре до мача, да са живи и здрави абсолютно всичките, нали, с тези, които пътуваме. Няма да е проблем. С хубаво чувство. Аз, освен че съм играл... Попитам, аз съм че от ЦСКА и съм играл само в ЦСКА, но другия български отбор, в който съм играл, това е Локомотив Пловдив, и така изпитам много добри чувства и към ръководството, нали, тогавашното, и към феновете, изобщо към колегите, с които бяхме заедно в съблекалната, към треньорите тогава. Не знам, мисля, че изиграх 4 мача тогава, но много приятни впечатления. Много приятни впечатления. Аз това, което казвам и към футболистите на двата отбора, изобщо и налитва към това, което апелирам и, разбира се, към фен, нека да има фейрплей. Логично и е нормално всяка една публика да защитава своя отбор. Въпросът е да не се стига до ексцесии. Всичко да бъде в рамките на едни така допустими граници. Всички са добре. Аз ги наблюдавам непрекъсно през тези тук 10 дена. Едни са малко по-изморени, други не толкова изморени, но всички са в така максимална кондиция, нали, която им позволява тази ситуация, нали, тези мачове. След Пирин, дългия мач, тежкия терен в Благоевград, нали, нелесен мач срещу Сливен, така че контролирам ги и мисля, че съм взел тези, които така са най-добре подготвени за мач утре. Мисля за мач утре, но не забравяме мача в събота. Така че сме подготвени. Това е една статистика и, разбира се, никога не е късно, тя да се промени. Утре ще имаме една възможност, разбира се. Тя да се промени в наша полза. Но това, което аз казвам в момента, минава през една сериозна, стегната, дисциплинирана игра и подчинени на тактическите указания. Само така. Това не е нещо, което притеснява в момента. Имал съм различни така приятелски оговорки, така че в тази насока е моето представяне в Пловдив. И пак казвам, не съжалявам. Но какво ще стане днес? Стоп, момент. Казах, че ще има програма относно кое. И кое не е така.
Сега, ако не е имало открита тренировка, това не е, не искам да виня абсолютно никой. Миналата седмица съобразих с вас, абсолютно всички, уважавам ви достатъчно и направихме една пресконференция. Тоест, първо ви представих Хесус Парес, оставих го на вашето внимание 15-20 минути и след това се появих аз, за да направя брифинга два дена преди мача. Не е случайно, защото се съобразих с времето. Ако времето е лошо, т.е. бях предвидил тренировката на армията, и ако времето е лошо, щях да ви разкарам хем до армията, хем след това да ви кажа на Панджерево. Не исках това да се случи, затова направих брифинга в четвъртък. И независимо дали времето ще е хубаво или лошо, вие да си свършите вашата работа. И в този, нали, в този ред на мисли, имайки матч утре, веднага организираме брифинг днес на армията за матча с Пловдив, който утре. Сега, контрола може би ще имаме на 28-ми, тук на Българска армия. Това ще е по обяд, за да могат всички след това да наблюдават националния отбор или някой, ако иска да гледат други национални отбори. Нали? Това е за следващата седмица и последващата. Имаме само една приятелска среща. И през тези две седмици, които приемаме, че са свободни за клубните отбори, ние наваксаме неща, в които изоставаме. Това е съвсем ясно и точно. Както вие, така и момчетата за всяка една седмица си знаят програмата предварително. Те са информирани още в неделята за цялата им седмица, така че никакъв проблем. Ще им дам почивка и неделя и понеделник, два дена подред. Така че всичко е ясно. Програмата е ясна. Не е стигнало до тебе. Това е различно, че не е стигнало до тебе. Сега, имам важен мач в Пловдив, имам важен мач в... Не знам. В момента това ще го реши в понеделник или вторник. Има време. От понеделник до вторник, до събота за 4-5 дена не е никакъв проблем. Приоритет са ми мачовете, официалните в първенството. Колеги, последни два въпроса. Само извинявам секунда. Доточна за контролата. Контролата ще бъде не за тези, които играят почти непрекъснато, за тези, които не играят. Тези, които повечето време са като резерви, са в очакване за повече минути. Така че използвам абсолютно всички, които са играли малко през първенството, за да ги наблюдавам. Да, искам да го видя. Искам да го видя. След като е футболист на ЦСКА, бих искал да имам някакви впечатления от него. Тук е в момента, направи една тренировка онзи ден, днеска втора. Но искам в мачове. Било с дубъла, било на тази приятелска среща, така че ми е важно в мачова обстановка. Не тренировъчна, мачова обстановка. Значи, нека да не се връщаме назад и направим сравнение. Има разлика, аз я виждам. Сега някои виждат повече разлика, други по-малко. Аз виждам малка и положителна разлика. Но това е начин и това е пътя, по който аз ще работя и по който съм тръгнал. Нали? Пак казвам, не искам да си слагаме медали, това са само два мача. Предстоят ни много тежки битки, те първо започват мачовете, в които ще се реши шампионата. Мисля, че работиме добре, момчетата се справят добре, понасят натоварването, разбират какво им казвам, така че на този етап съм много доволен. Сега ти разведряваш обстановката. Вие знаете, предполагам, че аз моите обувки не съм ги закачил на пирона все още. Аз юбилей не съм правил. Така че аз се водя... Добре. Благодаря ви, колеги. Аз мисля, че отговаряйки така и вече по-сериозно, аз мисля, че ще бъда достатъчно полезен на момчета, когато съм заедно с тях ежедневно на терена. С футболните обувки, с санцука и показва това, което знам, разбира се. И мисля, че за тях ще бъде от полза. Във всяко отношение. Било с нападатели, било с халфове, било с защитници, било с вратари, било през статични положения. Така че ще бъда на тяхно разположение.